Здравейте на всички в днешното видео. Преди да започна с едно ревю, което се надявам, че ще ви хареса, за тези от вас, които са гледали миналото видео, ще си спазя обещанието и ще направя анонса за един от трите лаптопа, които показах в миналото видео. Ще припомня, ставаше въпрос за това, че има три лаптопа от дарител, който и към момента не иска да споделя информация за себе си, но аз съм благодарен, че ги предостави. За първия лаптоп. Първия лаптоп, който ще бъде даден през месец август, ще помоля, когато видите това видео, в коментарите под видеото, да ми пишат само хора, семейства, млади хора, хора в нужда, които не могат да си позволят такъв тип техника, които им трябва лаптоп, имат стар лаптоп, имат старо PC, не могат да си позволят ново, трябва им за дечицата, за училище, трябва им за някаква работа, която завършат, или просто не могат, искат да имат такава техника, не са имали, тяхната е морално устаряла, нямат изгледи да си купят. Моля, нека пишат само такива хора, за да дадем този лаптоп наистина на човек в нужда. Една седмица отново ще събирам коментарите и кандидатурите, другата седмица отново ще изтегла едно име от коментарите. Моля, по същия начин оставайте две имена и съвсем кратка информация за вас. Каква е вашата нужда, съответно състояние, защо ви е необходим този лаптоп. Пак казвам, само хора, които наистина се нуждаят от такъв тип лаптоп. Победителят от миналото видео, Николай, ако гледаш също това видео, с теб се разбрахме нещо, ще се разбереме. Николай също има намерение да дари това, което спечели на някой от вас, но заедно с него това ще го обявиме в някои от следващите видеа. С предаването на лаптопа, даването му на човека ще стане в началото на месец септември, за което се извинявам, но и аз съм запазил определени резервации. Това е по отношение на този лаптоп. Гледайте видеото, пишете си двете имена, пишете кратка информация за себе си и за това защо ви трябва. И следващата седмица един от вас, който има нужда от такава машина, ще бъде изтеглен. Надявам се ревюто, което сега ще направя, да ви хареса и ви пожелавам приятно гледане. В днешното видео ще ви представя един интересен таблет. Това е модела на Blackview Tab 11. Таблетът е намерен в OLX, нов струва около 500 лева, аз съм го взел за 390 лева в случая. Каква е различното и защо този модел всъщност е доста евтин за парите си? Това е модел, който има предна 8 мегапикселова камера, която е доста добра за таблет. Имаме 13 мегапикселова основна камера. Имаме, забележете, което за таблет е изключително добре. 8 гигабайта RAM с 128 гигабайта хард диск, което е повече от достатъчно да правите практически всичко. Дисплей е 10,36 инчов. Резолюцията е 2000 на 1200 точки FHD плюс IPS дисплей. Устройството е 4G, не е 5G. Интересното е, че поне в това, което прочетах, в него трябва да намерим кълъв. Към таблета върви и тази wireless клавиатура, за която не съм дал нито едно левче повече, която предполагам по някакъв начин може да бъде използвана и в кълъвчето, което е вътре. Но хайде да видим все пак какво има в пакета. Всъщност, опаковането и пакета до тук не изглежда с нищо по-зле от някои от по така престижните марки, да кажем, като Samsung или като Lenovo, които таблети, знаете някои от вас, цените им могат да достигнат и над 1000 лева. Ето сега в канала дойде време да направим и първия истински анбоксинг. Махаме целофанчето, хвърляме го на страна, клавиатурата за малко ще сложа върху моята клавиатура. И отваряме кутийката, за да видим какво имаме вътре. Ето така, лекичко отваряме, слагаме на страна. Да, ето както виждате, имаме съответния кълъв. И всъщност, забележете, таблета си е поставен в кълъфа.
Сега, за целите на това видео ние ще го извадим от калъфа, за да го разгледаме и да го разопаковаме. Слагаме калъфчето на страна. Виждаме, че всъщност е един доста приятен напипане силиконов калъф, който е с цвета на таблета. Ще видим дали въобще вътре има някакъв заряд. И сега това, което съм си мечтал да го направя, гледайки много YouTube видеа, е да отлепя ето тази част. Страхотно! Сега, моя съвет е, не изхвърляйте никога тези допълнителни опаковки, тъй като не се знае кога ще се наложи този таблет да го продадете. А както съм казвал и в други видеа, целостта на опаковката го продава по-скъпо. Преди да преминем към него, какво имаме тук? Имаме попътване, паучето, с което да отворим Синтрея. Имаме оригинално Blackview зарядно. Зарядното е 10 вата. Не е най-бързичкото, но пък предполагаме направено така, че е достатъчно адекватно, за да зареди таблета. Виждаме обаче, тъй като очевидно е правено за английски или американски стандарт, тук ще ни трябва един адаптер, който да използваме, така че да може да го сложим в българската мрежа, не е проблем. Имаме преходник от USB Type-C към обикновено USB и разбира се, имаме стандартен заряден кабел. Тъй като аз имам пък много зарядни от телефон, даже няма да използвам това зарядно, за да зареждам таблета, тъй като имам и бързи зарядни за таблет. Имаме двойна камера, така като и гледам обективите, имаме камера за широк ъгъл, имаме нормалната камера, а имаме и светкавица. Корпуса е изцяло алуминиев, таблета е доста лекичък. Имаме възможност и очевидно за добавяне на клавиатура, която се връзва към таблета жично, т.е. кълъв, който е с клавиатура. Този очевидно, тук я да погледнем, да, момента не е такъв. Сега ще видим другата клавиатура какво може да направи и да видим дали имаме заряд, за да включим таблета. И разбира се, отгоре пропуснах да кажа, че имаме място за SIM картата и нещо много важно. Имаме пълнокръвен 3,5 мм джак за слушалки, което всъщност мен много ме радва. Включваме таблета. Имаме очевидно заряд. Сега ще видим когато се включи всъщност до каква степен дисплея ще е окей. Таблета вече е включен. Ако го обърнем вертикално, всъщност доста приятен изглежда като цветове и като начин за работа. Тъчскрина е доста респонсив, поддържа български език, което е чудесно. Разбира се, таблета ще поиска различни видове настройки, за да се настрои. Това ще го прескоча. След като таблета се настрои, той изглежда ето по този начин. В момента ще бъдат извлечени различните видове настройки от друго устройство, на което съм направил съответно бекъп. Таблета всъщност изглежда, както виждате, доста добре. Сега това, което ще направим е да го сложим в калъфа му, за да видим как ще изглежда. Ето по този начин си седи в калъфа. Както виждате, вече и опцията за Landscape вече е активна. Естествено, сега ще изкара 1000 съобщения за влизане от нов профил и прочее. Тествам иконката за камерата, разрешаваме камерата. Виждаме, че реално 13 мегапиксела са си 13 мегапиксела. Всъщност камерата не е нещо особено. Включваме HDR-а. Това е което камерата може да ни предложи. Ще направим една снимка. Да пък гледаме снимката. Всъщност имаме, както се казва, една средна хубост, по-скоро към ниската за таблет. Това идеята все пак не е да правиме кой знае какви снимки с таблета. Приложенията започнаха да се синхронизират. Има и някакви такива очевидно, които аз не съм теглил, но няма значение. И това, което остана да прегледаме и да видим, я да видим сега с страничните бутони. Това е което малко не ми харесва, тъй като съм свикнал с бутони, които са отгоре да бъдат.
Я сега да оставим таблета на страни. Ето вижте как изглежда тази, този кълъв, който си върви с него. Нищо особено, но ще го пази. И да видим каква е тази Bluetooth клавиатура, която имаме в комплекта. Отново гледаме, да не късваме нищо и нещата да са по начина, който трябва да са. Имаме отново зарядно кабелче. В случая забележете, кабелчето е micro-USB, даже не е USB Type-C. Много ми е интересно да видя каква ще е тази клавиатура. Ето я. Да, както и подозирах, това е клавиатура, която просто може да се използва допълнително, чрез Bluetooth се връжда към таблета. Ако искате да въвеждате текст посредством нея, дори няма да отварям за момента, ще се прибера в кутията. Тъй като на практика аз имам и други бутови клавиатури, които мога да използвам. Тази случая е разграфена за 10 финчов таблет, но както виждате, имаме опцията да си поставим тук и да работим ето по този начин. След това обаче не можем да я държим в калупа, трябва да я държим някъде другаде, което създава някакво неудобство. Ами, ако трябва да ви го препоръчам, в случая от първоначалното ми мнение, което имам, давайте с две ръце. Ако намерите това устройство от порядъка на 350-400 лева, хвърлите се смело, тъй като за този ценови клас, това, което предлага тази машина, е това, което предлагат таблетите за 800-900 хиляда лева и нагоре. А там само да вметна и RAM паметта е 4 гигабайта, най-честия случай е 64 гигабайта вътрешна памет. Най-много 6 гигабайта RAM на 128 гигабайта вътрешна памет, която имаме и тук, но при тези характеристики, които са доста по-добри. Не казахме само това, че имаме 8 ядрен процесор, 4 от ядрата са на по 2 гигахерца и имаме още 4 ядра по 1,8 гигахерца, което ни дава доста процесорна мощ. Както казвам винаги, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте, за да може канала да се развива, за да може да ни намират още хора и да можем да намираме, разбира се, и още неща за подаряване и да помагаме на който можем.